Слушате послание за 13-ти ден към ежедневни послания за 21 дни на пост и молитва. Благодарствен ден! Да живеем с благодарни сърца през 2023 година. Ние можем да бъдем по-благодарни отколкото сме. Благодарствеността трябва да бъде една от основните части на нашия живот. Библията ни насърчава да показваме своята благодарственост един към друг, но също така да не забравяме да благодарим и на този, който ни е създал и в чийто контрол е целият ни живот. Благодарствеността е онова чувство на удовлетворение, което ни помага да продължим по пътя на живота с още по-голяма сила. Като хора ние можем да показваме благодарственост и да приемаме благодарственост, което показва Божия почерк в нашите сърца. Когато в Битие Господ създаде човека, Той ни каза: нека да създадем човека по наш образ и подобие. Като хора, всеки от нас е усещал радостта и удовлетворението от благодарствеността, която му е показвана, и той самия е показвал. За съжаление, в днешния забързан и напрегнат свят, като че ли чуваме думата благодаря все по-рядко. Заобиколени сме от много материални блага и удобства и въпреки това често усещаме чувство на празнота и на недоволство. Купуваме все повече и различни неща, посещаваме различни страни по света с цел да изпитаме нещо ново и да почувстваме наслада от живота. Преследваме щастието в живота, защото не искаме животът ни да бъде изживян на празно и плащаме много, за да се насладим на всичко, което ни предлага днешния свят. Разбира се, всички тези неща ни носят определена радост и удовлетворение, но проблемът е, че тази радост е само временна и мимолетна. Когато парите свършат и здравето ни се разклати и близките ни пренебрегват, радостта и удовлетворението от всички тези спомени се изпарява и в спомените ни остава само едно горчиво и празно съществуване с много въпросителни относно това дали всички тези неща са смисълът на живота. И ако успеем да се убедим, че това е бил смисъла, защо тогава душата ни е в дън земя? Тогава започваме да си задаваме въпроси относно това дали Бог съществува и кой всъщност е Той. В Библията се казва, че човек гол е дошъл на този свят и гол ще си замине и всички притежания, които е натрупал, ще останат тук. Също така се казва, че смисълът на живота не се състои в изобилието и богатството. Защото кой човек може да си купи радост, здраве или любов? Това са неща, които никой на земята не може да ти предложи, колкото и да се старае, защото те са само дар от Бог и Той ги дава на онези, които са му угодни. Благодарствеността е от тези добродетели, които привличат благословението на Бога в живота ни, защото изпълнява Божията воля в нашия живот. Както е писано в Първо Солунци: във всичко благодарете, защото това е Божията воля за вас в Исус Христос. Божията воля за всеки един човек е да има благодарно сърце към своя Създател и към тези, които са около Него. Нека помислим как да благодарим първо на Бог за това, което имаме и ни е дал, без дори да сме го искали или заслужили, и също така да не забравяме да благодарим и на хората, които са около нас. Мнозина от тях се грижат и ни помагат от добро сърце, защото и то е дар от Бога. Когато настроим ума и размишленията си върху това, което е ценно и стойностно и което няма да повехне един ден, тогава наистина семената на благодарственост започват да разцъфват в нашите сърца и не е трудно да бъдем благодарни. Библията казва: това, което говори устата, произлиза от сърцето на човека. Сърцето е изворът, от който изтичат нашите думи и действия. Нека размишленията на сърцата ни и думите на устата ни да бъдат угодни пред Бог, за да бъдат за благословение и на хора, които са около нас. Като Божии хора на нас ни е заповядано да благодарим на Бог за всички неща, да пеем на Господа и да му благодарим, и сърцето ни да бъде изпълнено с благодарности към Бога. Защо Бог би ни заповяда да бъдем благодарни? Ако изберем да бъдем благодарни, ще получим истинска радост и огромно щастие. Ние трябва да бъдем благодарни за неща, но не и само за това. Нашата благодарственост не трябва да зависи единствено от броя на нещата, за които благодарим.
Трябва да сме благодарни и в моментите на изпитания. Да, ще му благодарим и в моменти на изобилие и спокойствие, но като цяло нашата благодарност трябва да бъде като отношение. Лесно е да сме благодарни за неща, когато животът се нарежда според нашите желания. Но какво да кажем за моментите, в които изглежда не постигаме желаните от нас неща? Трябва да сме благодарни в нашите различни състояния и обстоятелства. Да бъдем благодарни в нашите обстоятелства. Това е избор. Нашата благодарственост трябва да надхвърля разочарованието, отчаянието и безнадежността. Тя трябва да разцъпва нещо в нас, когато я използваме. Когато сме благодарни на Бог в нашите обстоятелства, можем да усетим нежен мир сред изпитанията. Ако изживяваме мъка, винаги можем да издигнем сърцата си в хваление. Ние можем да благодарим на Бог, че ни държи ума в болката и да се зарадваме. Не трябва да благодарим на Бог само тогава, когато нашите проблеми са разрешени. Колко пропускаме от живота, очаквайки да видим с нетърпение красивата дъга, а първо трябва да му благодарим, че има дъжд. Да бъдем благодарни в трудни моменти не значи, че сме доволни от нашето положение. Всъщност означава, че посредством очи на вяра ние виждаме отвъд днешните ни предизвикателства. Това не е благодарност, която идва от устните, а от душата. Това е благодарност, която изцелява сърцето и разширява нашият вътрешен и духовен свят. Да бъдем благодарни в нашите обстоятелства е постъпка на вяра в Бога. Тя изисква да се доверим на Бог и да се надяваме на неща, които не се виждат, и да благодарим на Бог за тях. Истинската благодарност е проява на надежда. Днес ние можем да променим света около себе си. С благодарност. Нека го правим. Нека променяме света около нас, като винаги непрестанно издигаме гласовете си и показваме с думите и делата си нашата благодарственост към Бог.